Здравейте хора, аз съм Слави и днес играем в Super Smash Mobs в Mineplex заедно с... Моя приятел. С... Къде е той? Къде е той? Къде? Ето го, Крипъра, Волтек. Голема. Идва. Не, не, не! Щях да умра още в първите секунди. Човек, това му унищожи. Билета е. За секунда щеш да му уби. И за малко. Сък. За малко и мен да уби. То скелета тук се опитва. What happened? Чекайте сега. Ех, убима. Ама че аз казвам голема се бая силен като използвам. В смисъл има много кръв и голяма защита. Малко по-малко. Аз скачам. Не, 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 какво ме направи този Rotten Flesh? Дарей. Цак. О, ще умре, ще умре, не, няма добре. Наистина голема си е силен. Ако Крипър го започне, няма да е много силен. Ух. Защо хорих на там кокошката сега, ако ми кажете, дами и господа? И от той не се присъявам аз. Дано да го целя, дано го... Не. Чекайте сега. Охо! Оцели го, оцели го, оцели го. Бих скелета. Така. Чата не си го спрях, мамо да. Не знам защо, но ми се прияде при пикола. Аз пия... Не, смисъл, аз не пия кола, пия нещо подобие на... Пун. Ама аз ли съм взял един път? Ама трима човека преследват един. Бум! Аз съм на деветия. И убима. До мен има едно път. Ох, умря един я. Знаеш какво ми вика пицата? Изяваш, ма. Какво? Понята пицата ми говори, бе. Да, ми господа, Волтека говори с храна. Сизар Мион, говорещия куч... с кучета. Волтека, говорещият. С храна. Е, убиха ма. Обаче другите къде са? Смисъл, виж, има още една школа хора. Те някъде са скатали. Те се крият копирците. Така усещам, че са безопасно заради Еон скелет, който иска да ме оцели. Ой, той има и слайм. Аз слайма не съм го виждал на нещо. Колко време? Само в началото дед го таковах малко. Така, дами господа, както знаете, аз съм кокошка и стирам. Умри. И ги дукат са регена. Това убих ли го? Не, не го уби. Не, съм убих се сам! Ама их убиха, ма. Аз се само убих. Аха. Боих сега съм начин. Кое дърче, що се криете, бе? Не са зелен ти. Маре е човек, това е толкова силно нещо. Сядах на едно сърце. Като съм шифнал, вижда... О, аз съм бед дурок. Виждат. Чих сега. Добре, целим ги. Волтека обаче си хапва, въпреки че снимаме клип. Откъде разбира, бе?
Защото се чува мляскане. Е, како е, аз мляскам с затворена уста. Е, с отворена или затворена, все пак мляскаш. Какви блокове има долу. Охо. Аз ще го взема, дами и господа. Бързо идвай в мен. Идвай в мен. Идвам, няма никой до тебе, тъй че ще ги биеш. Биеш ги. Добре. Ей го, ей го. Къде е? Аз също, кой съм? Ще изчакам тя двамата да се убият. И срещу... Убийте се, защото съм на много малко кръв. Така. Кажи ми, ако някакъв тръгне към мене. Ами само голема. Слайма умря ли? Да. Добре. Е, да, тотално. Ти не го даде да мъдне, човек. Да, ми господа, аз съм кокошка и още хвърлям, човек. Виж от къде ми стисах. Абе, видях. О, да, ми господа. Дано клипа да ви е харесал, един бърз клип. От мен и Вотека. Може да се абонирате за него, той е голям печага. Той прави много добри туториали за билд, както не, знаете. Let's build. Да, let's build, както знаете и от TivoCraft. Значи може да стои. Така че да, ще се видим в следващия епизод. Аз бях Супер Слави. Харесайте моята Facebook страница. Абонирайте се за Вълте, канал му ще бъде в описанието. И да, до следващия път.